Здравейте! Днес ще разгледаме обект жилищна сграда, в който ще изградим отводнителна инсталация на водосток и климатизация. Нашия колега ще ни разкаже малко повече за елементите, които са необходими за изграждането на тази система. Здравейте! Елементите са, както следва ПВЦ тръба FI75, също както и необходимите фитинги за изграждането на климатизационната инсталация. Утройник, който ще убере кондензът от климатика. Утройник, който ще се използва за сифон на водосточната инсталация. И присъединителни елементи. Най-важният елемент – крепежния. И монтажната смазка, която е изключително важна, за да може да стане хубава връзката между фитинг и тръба. Много колеги махат гумите на фитингите, защото влизат по-лесно без гума, но тогава протича. Също както и се орязва гумата, виждали сме го на много места, пак протича, желателно е гумата да се е цяла и е желателно монтажната смазка да е винаги до вас. Има много различни монтажи на отводнителни системи за климатици. Препоръчително е да е в водосток, да не е в канализация, тъй като ако е в канализация се правят сифони, връща организми и не е приятно за хората. В общи линии е това. Пак повтарям, най-важният елемент – крепежния, и можем да пристъпим към монтажа на тръбите.